Ох! Изкарах с двата умара, дай ми бързо и наскара. Добежай си слушам циганата, ме карай. Леле, пиеше ма да къса ми така. Палят масета, от големите молета. Yeah, West Side, my nigga. Как е? Доста май здрав се получи, а? Да. Аз пуснах и в това, и в Twitch-а. Да не слушат и там. Не, добре. Дай сега ти да изпуша поне цигарата. Добре, момент. Само да завърта това. Добре, вече. Добре, да. Браво. Сега. Чакай да видим бита, кой бит. Как ти папа, грешни сте, чадо, грешни. Грешни сте, чадо. Случите смешни. Дай още малко, айде. Засяд почивка, сега е на мой човек. Засяд почивка. Влиза митрополита. Дай. О, е. Чувствам се добре, 2001 дойде дре. Нали знаеш, аз не съм част от ОПГ. Аз съм селското момче абориген. Защото няма какво да правиш, седиш до мен. Днес, двама сме с Бони. И след това направо свалям всички масони. Не ми говори, ето го депутата. Empower влиза с бата. Нося турбата, цолов, 10 цола в рапа. Аз го мога, о май гад, че ги клата на салата. На капака са нещата, защото идва оня с шибаната фуражка. Ето това е Чирус, нося маска, пиша аплоът по крифи. Това е шумерска цивилизация. Много сме диви и щастливи, браво. Беззащитния МС, той не друса здраво. Сега като дойда ще ви побъркам наред Божидар и голфа. Не съм 6 без 5, Стефан, стил дре. Ето го това момче, разбираш ли, Златин дойде и ще те заколя. Няма да се майтапа, качваме се на гондола. Защото сега ще ти покажа къде се крие прехидрола. Дали си го забиваш в краката, дали тя е щастлива и ще го лапа. О, ес, СОС. Трябва да го направиме на скреш. Слави, има Мерцедес. И това е събрание на поста меренге с подноса митрополит Арсений. Пали. Абе бай, уй, какво ще правиме сега? Не фърлям фанфари. Качваме се в шибаното Ферари. Ей, манго, шефука, чибука. Ето го на Лука е тука. Дебелия влиза, налита админа Демиров Димитров. Абе ти си хиро, не съм прост, покажи. О, бро, ето го и Мирчо, браво, МС, митрополит. Абе направо възкръсвам. Аз не правим хит, това е 2012 година, минала преди 2000 години. Христа е слезнал не под маска, не от неква шибана каста. В Римската империя са го разпанали на кръст. И да знаеш, показвам среден пръст, аз съм пръв. О май гад, айнита кръв. Чувал, бараш, емигрирам днес. Разбираш ли ме, това е Мерцедес. Слави прави така с ръката. Бицеп, мадафака, аз се клата. Обичам салата. Излизам в недрата на земята, защото Ана Михайлова е жената. Права и поздрав сега от сърцето и душата. Не съм в калта, не съм на баража. Да знаеш, сделки, галя, има мистерия. Няма тука да се мая, Юко, Монтана. Бутам го и пържим риба на тигана. Не знам какво стана, къде е президента Обама. Дали си за Бойко Борисов или те няма. Не знам какво да правя, 6-3, кватро. Не друсам здраво, не ползвам лепило, веб райс. Не пуша от вейпа, кажи вас дас, уби ги наред. Аз съм Данчо, те са щастливи и андет. А ти си Санчо, Панса, Христо Янаков ме чака в храма. О май гад, ето това е тука зад постана. Дошъл господин президент, Румен Радев агент. Обаче ни управлява некъв диригент. Ето това е супер Бентен. Не гледам по Cartoon Network, бемен. И това е за Слави. О майко, нема тука аз да се лигавим. Стига вече, спирам след малко. Божидар, ето го Жеко, бе братко. Няма нужда от подаръци, аз съм момче сладко. Антон, Дон Ганди, свирим на пияно, пускам ларнинг. Злати, Владимиров, его аз се казвам Иво. Нали знаеш, че ще ти влезе на криво, о май гад машино.
О, 2001 ти се побърка. Не знам дали е солидно, но блъска. Крис Генов, сила и мъст. Аз не съм донор, не възкръсвам пръв. Край, на микрофона го правим tonight. MC-то е номер 1, just a fine. Напомни ми, че съм от Орегон. Аз не съм Ален Делон. И това е по закон. Да не ме гледаш, да не ме нервиш, бързо да бегаш, трябва да се стегаш. Константин Величков, искам всичко. Аз се казвам Ивчо и не съм като Криско. Не съм Дришлю, не съм поискал нищо. Не съм и Мишо, дай тука пей на диско. Дай пак за мен солиден Слави. Ето че нема какво да правим. Да, свършва ми трака. Каня го Златин да продължава в мрака. О май гад, аз се клата. Ето го човека, штрака. Край. Добре. За всички смъртвове. Чакай да те пусна да те виждам. Мерси. Това е добро. Добре. Не съм на павка, тук съм на кафе, слушай сега. Рейджаки тапет, след тапет, след така. Чуйте ли, къде се пуска на лайв? Слава бе слава, тук всички търсят слава. Камери, мами, взимат мъна, всякъде мама ми. Трябва да се сменя това. Инструментала това не трябва. Защото има хем. Ай, брат, почвам ги. Запъни и ти качати и реката шахмат. Твоя вкуса, твоя бит, силки почиви тип. Летиш тук до люцираш ти къби. Влизам, няма Димов, няма маза. Влизам, тряска, пряс. Вика, че си те на раз, влизаме тук сега, тук няма толкова толкова. Винаги му е еспо, тъмнетите. Влизаме така, си на мейки брат. Мащурки, всичките. Пиленца. Я елате малко тука, бе. С мустак, пустак. Влизаме така, сега влизам така. Викаш, че малки е паляк. Влизаме така, ще направя матан. Смъртвови е. Като формула едно набира ви изтъпо, тук няма да спира. Тук мараш ми тира, не знака да ги генерира. Помниш ми тук от трап. Правим го само и така. Много ряд. Влизаме така, чекай кеф по екрана. Само не го правя за слава. Правя го за кеф, не съм килиш. Вече съм върка. Малкия Мичо. Влизаме така с захарна бъчката. Влизаме така, закидиваме така, всички горе. Пата палица, влизаме така и си късаме ланица. Един ряд, мога да се запаля. Отак съм голям, влизаме така като Майкъл Джексън. Имам секшън. Огънчето гори в мен, запали, опани. Влизаме така, няма горе да виси. MC, никой рапър и много брат. Аз съм като ураган, умитам от всичко правя дърмадан. Твоята съм, парте под юрган. Не се сърдиш, ти не го мъжа, аз го моля, столи бе брат, бъде така. Ле. Много почадял, много ме дал, парак балата да са разликите. Само вирчим за статове, саки, кисме, ръки, и така, сенце. Влизаме така, аз съм като баба Яга, всеки ден шаря с голямата тяга.
твоята иска май от мене, бебе. Браво! Супер! Супер си! Добре, добре. Чакай сега да обърна. Яша бе, манго. Ека, манго, ека. Яша бе? Така. Манго. Чакай да видим кой бит. Така. Чакай, съсечия маняк. Имам работа, ти не съм и си. Храня гълъбици. Извлечете повече от бюджета си в Google Ads. Получете 700 лева рекламен кредит. Ей! Къде си, бе? Оу! Dance with me, dance with the devil. Почвам да крача, забързвам в мрака. Виждам хората и откачам. Не се предавам. Не давам на задна никога. Джи-кук, като сър Кептън Худ. Аз съм леко луд, златине, пиши ми после сине. Не дей да ремуваш ти с гадни думи. Така продължавам, чакай, че е грозен. Абе, какво ще правим, ти си леко набожен, но са катени от рози. Не, това е задна предавка. Хвърлят ме гифтове, ти подаваш оставка. Дай за Неро, небе за Меро. Замервам те серо, дай за мене и за тебе. Аз се клата, тя е саката. Викам бащата, а ти искаш да псувам сега на майка. Свършвам ми в устата на тая кучка, защото съм я дръпнал за косата. Изнасилил в шиба на уличка, ползвал материала и бучка. И след това оказа се, че тая шиба на кучка е била мама. Не знам какво става, никой не може да се предава. Опреш ли ми се, да знаеш, че ще се мре. Република горила, Fire in the States. Опа, тропа гризанко, ето че сега влезнал съм като Диего Армандо. И направо става брутално. О, ес, фънки скреч. Защото аз не карам черен Мерцедес, безимката гърми. Трябва трака да върви, разбираш ли ме ти? Абе, направо брутално, грубо. Окото ми свети като на детето чудо. Ама става яко, ахо, ихи, данкас, данков. Абе, това е шибан рап, леле, това момче кърти. Пани, небе, други ранти. Защото искам да ти кажа, оставаме в тая малка държава, а ти си на баража. Ахмед Даган ни управлява, а пък Делян иска да отдели шибаната партия. Делян Певски налага стандарта ДПС, разделено на две. За кой ще гласуваш, ако си турче? Защото знаеш, че сега като Буратино, Куентин Тарантино. Небе, господа и дами, викам, хвърлям циклами. Най-добрия Костадин, абе брат, играем роле прей, той как го прави. Изер. Добре, че имам фазер, а ти не отчиташ шибания водомер. Божидар ме пита как си. Добре сме, не искам сандвич. Рапа ми кърти от много време мъртви, защото се побъркват, докато искат да са първи. Миризливо. Не, аз се казвам Миво, а в държавата имаше много лепило. Наркомани, никой не може да живее щастливо, защото аз съм българин и ми е криво. Диво, гринго, но държава хубава, природа, планини, а вътре в нашите души много яко смърди. Айше, Иван и другия българин се скри, когато трябваше да съборят парламента. Аз не съм депутата, аз не съм и пациента, не съм и хазарта, а ти отиваш да пие спе. Да не казвам какво, защото да го цензурираме това парче. Бургар, бригадир, буградир. Не хапвам по пара, карам Тойота Астра. Ама какво става, кажи брат Кепаса, гусни, гасни, не пуши, римите са страшни. Стилян Тодоров, абе казвам ти направо, че тук продължава това шибано стадо. И не знам дали положението е толкова гадно или пък брутално. Не съм на светофара, как си брат, чакай, че съм на батъл с моя приятел Златин Бони. Сега ще го чуете след малко и няма да кажа сори. Добре, не се тревожи, не се депресирай. Ако имаш нужда, просто спортувай и не взимай от нещата. Гризанко официално, карам Тойота Супра Астра. Супер си брат Кепаса, абе надувам баса. И сега направо ще ви откажа, ще ви кача на канапето. Аз не искам да ти говоря, че съм Данчо Ментето. О, ес, чувстваме се добре. Не съм младин, Аладин, господин. Отварям от лампата, излиза джин. Ето че сега завършвам и казвам амин, дата ман. Цъкам с нея, ама no more.
нема да се стега най-големия мустарско. Не, мутикаря. Идва и сега ще ти откъсне главата, да знаеш. Той е в Крайслер, аре да се мотаме, колега, а ти си некъв хамстер. Не, 3 седмици, виждам ги пред очите, отиваме щастливи в казино и сега ще изригне бар, удрям, печела много кеш. След това залагам апартамента и купувам Мерцедес. И идват мутрите и го взимат днес, а ти го правиш кеф. СРС, безименият ги разцепи на две. Виждал съм го по квартала, наистина голям, като мутикар, като мотокар, защото това е зодияка Джастакал. Цако, сако, ланцети, пукаш, яко, амфети. Нали знаеш, че дружиме и сме си хепи. Златин Бони се казва Божидар и ще събориме всички масони, аз съм цар. За това респект за Бойко Борисов и шибания медец. Аз съм гангстер, ти пиеш бял равнец. Мутикаря, тука се е шибана зараза. Не се майтапа, не се оправям в рапа. Просто правя римова салата. Отивам да си лягам с жената. След това на сутринта и подарявам цветята. Край. Свърши бита. Тъй, че много страхочен, братле. Я чай да се сетя нищо. Добре съм, приятели, добре съм. Ако искате нещо за забавление, нещо за малко за мислене. Както искаш. Чакай да видя нещо. Имаш едни много забавни. Че вънка вали лучи в момента. Коста! Воу. Аре, маняци! Няма да ти пия тук за много истории. Скачам сега, кой ще говори, кой го е бал, тук като се знае, тук всичко за интриги и за материал. Тук скоро нося Армани, скоро съжалявам, мамо и тати, че си върви само напред и нагоре, няма го остане. Станахме такива, никой ни не карал и на сила. Мама мия, главата дъндания, всеки божи ден за мен е тук мисия. От тръгната улица теглил съм сам, който съм го правил, просто сам. Сега тук стръмното гледа ни към светлото. Будте напред, брат, няма да остая. Будте напред, знаеш тук да остава. Малкият тук много бръскай ги. И да се помъчат, не е мой да ме клонира, защото съм истински, а те са тук фалшиви. Играехме вашите игриви любими. Сега идват моите правила. Скъпо моя, чакай. Чудесно, добре, как го правя, дали? Браво, братле, мерси, брат ме. Скъпо моя, казах, ще дойде ден, дето ще се моли сам, чисто тук да си до мен, мой да съм сам, ама ла, всеки божи ден, да, плащал съм тук за греховете си, сега тук съм чист с делата си, отскоро време ще си карам тук колата, запомните, тез в устата, тез, които стават, даже тук продължават, отварял съм очите на много хора, искат да са като мен, няма спокоя, как и да стане брат, това през което съм скъсал си каза, за да стана това, което днеска тук раперам. Ла, всички ме мислят за лъв, нека да е така. Оставам себе си, тук, сори, няма промяна, всичко вътрешно поема. Твоята с мене тук иска за харема. Пусках си главата на сцената, заключваха даже и вратата, а пък уж царел из махлата. Още, да го реши в играта. Чакай, тук не става яко, дай нещо шумно е.
always been a creative person. You know, I'm gonna keep. Не те снимах стрим в Twitch си също. Тук аз съм мечка гризли. Тук сега влизам много тежко, влизаме така, то вид не макет маняк. Преди малко и страхотни битови съм се намерил. Да се връмна, да се гътна. Тук малкия, тук дирити, без да чета текст, само ти. Нямам текст е в главата, бе. Бата, бе, добре. Мента се тери. Да, бе. Бата беше... Ей. 1% влизам с плен, но с плен. Слушай. Ей. Застанали с микрофона, виждам само хора, влизам е така много тежко да уча. Когато искам да като мене, шипанчики тия, мама мия, сам си пиша текстовете борсия. Рапа ме тук като трока, нова партиза, нов бял прав, влизам е така, аз съм малкия град. Запалих съм улицата, влизам е да сме в улицата. МС-та, бе, има мое сани и моите намеря, камо ли да ви пани, че ти не са, бе, брат. Ряс, дай на колони, влизаме така, ще мъгнете престори, качва ти личния живот, тука на стори, момчето няма време, губите време, трябва да прави тука някой лев, за да му е добре на него, като дидаме така, като сило. Ала, защото галя, не ми съм прави на тука тяло, всичко запалва, тука галена навали, ще ги шипаме, тука бе, мани, ари всички играчи, идва звездата, валя холандска, тя ми матка, слагам си риската, това е, който иска да работи, системата ми вари, само на ноти, зато ми викат собака, защото съм малък играта, рап и салати, влизаме така, това е витачи. Съжалявам за много, долу, тето са ме предали. Идвам от дърното, сега съм на върха, да, няма какво да стане, да, снима има мисли, като мислиш на мене, само хората усещат, положителнията имам плюс, имам и минус, представи си като цял, иска да ти дам от това вирус, влизам и така, докато остане време, да си имам жена и деца, тогава ще се спра, до тогава ще направя ля-ля, малки и голям, България ми ще те изям, тик-так на ръката ми, това паре ще ръката ми, влизам и така, много тежко се улучи, дизито се е баха, вече са май сам се спряха, влизам така, яс. Грамите, чука малко, ма чакай. Влизам така, ла-ла-ла, но пак цялата мистерия, панелците, индустрията, музикална сцена, вълна, влизам и така с тета гета, почираш ми обърни с тета гета, няма да те бавя, няма да те галя, ако се изпиеш от пари, ако не, ще редим като хейтери, но ги храним бит, бам, главата ми гърми, задни истории съм преживял, пушат ми масачи, але шматки, виждите на излъжи, как се пуши масак, палим се от дома, брат, за се едно парче, дай да запалим града, ле, какво става то, беле, я покажи как се прави, Макси, къде си, Иван? Старо панчико, виждаме така, виждам просто, няма кока-кола, да бата името не като кока-кола, жена ти е просто и чисто пола, затарям вратата, седите на купона, даже тук продължава, няма какво да стане, главата ми, много,
много. Влизаме така, като цяло. Всички спряни, те се дрело. Добре, чакай само да завърта камерата. Стримвам те и в Twitch, ама то пък там нямам хора в момента, ама нищо. Така. Затова не те снимам, а те стримвам. О, Сянка! Тук правим просто разгревка. Я да видим за какво да пеем. Няма батъл. Който рапира, добре ми дошъл при мен, няма проблеми. Къса за това не. Ама ще слушай една факта, брат. Киро Барона. Наказатели, организирам ги пак. Киро е барона и сега пееме с Тупак. Его е, Еди Рама. Аз не съм албанец и не знам какво става. Киро барона, запазена марка, направо утайка. Идва да командва, такива са нещата. И неговата Сянка, викам ти бащата, защото казвам продължаваме нататък. И Стилян, и Стоянов, чакам те, ето го, Божидар, това е ОПГ, и Сибел, Билка, Треска, само Хоколя, Вида, Льоко, защото не ми е толкова топло. Ана Михайлова, естрогенената дама, разбираш ли ме, онзи тука напада и Зоя влиза, защото няма тука никой близък, разбираш ли ме ти, аз съм доста ивол или кринджи, ДПС, Тинки Уинки и Делян дойде, идваше с дебелото шкембе, Ахмед Доган, Сойдере, за кой ще гласуваш, ако си турче, разбираш ли, това е ОПГ. Стига вече сме говорили за политика, стига вече с бандита, аре менчи, аривидерчи, направо тука нещо ти ми речи. Онзи е с очилата, нюска треска, май ме хваща от комара, който ме ухапа, прати мусаката, его е човека, аз е клата, лошо коте, звездолет, аз не искам да съм като Бафомет. Оня. Когато дойдеш грешния квартал, Пепедал, мога да ти кажа мял, но никога не съм се предал, защото чакате хората тия, които контролираха тук материала. Сега не мога да си легна да поспя, защото е много яко това Бакарди, брат ми тука се клати. Аз не съм ти котка на илюминати, кукла на конци, защото няма да се говори, няма да се спи, топи крач само за шестиците, набивам ги пак. Ето го човека, дето е пълен дивак, имам огромно его като на Тупака, няма да псувам на майка, защото ги разцепвам с автомата. Кой е тоя бик? Джамбо джет, не бе джамбо, дигам джамборето, аз не съм като Сандо, разбираш наобратно, защото не ти е приятно да си бъде ясно, плака и го ляпай, защото си натласно. Хоп, на Витуша имаше гроб, какво е това, дали си мак или си от Геде Боб? Играем казачок, защото аз съм топ и ти вкарвам тука с електрошок и казвам спок, не съм капитан Спок, джамбо джет, много съм жесток, продължаваме напред, Кора Кокароч и Ахмед Доган, ОПГ, това беше песента, денката, имам на челото бемката, хванал съм рак на веждата, обичам те шарения поп и шамарин ги наред, казвам го като капитан Спок, отивай да гледаш някой друг мишо. Добре. Така, сега си ти наред. Разбира се. Добре. Вечерни мисли, тежки спомени. Големи мерси, брат. Тай. Като май Тайсън, късам ви ушите с бита ми тука ся, мой вънка да вали душата ми грее. Влизаме ряс, аре на вас, влизаме тук, палим чук, няма значение, мацо, бой пъндъпето, влизаме така,
живе в пушето от стузето. Ей, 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 ей. Уля-ля-ля, май това заболя, не замеря с тях. Шъпта плитка, бра, от запален, 24 килата и борбари. Не съм килата, но мято съм пакетина от ръба. Мято съм и тука на калкулатора. Запали, упани бедата. И без да барам, няма си представа. Рапа набира без скорост, тука притежаваме империя. С рими, много хъпливи, зелената Мария е за слаби психики, не, ние сме това. За някои наркомани сме били мъни, сме избрани мъни. Що ли те, свикнал да съм рапър, не дей ми пей. Коста, ей, тук да наникам, тара-никам. Музикалната индустрия влез, Бошко викат ми изплес, и сайкес. Влизам ми с честа, позитивен, и нямал съм, даже корона. Влизам ми така, шутика съм неко дома, баса дъни, вратата се заключи, влизам ми рязко в класа, водето ми мога да изляза, много хъпливи, много игриви, много мъсница, чева. Искам да запъти да влиза към града среда. Целия градата, целия мъсница, влизаме не така. От баба ми мъсница, съм правил пътите. Вие пейте ми, че чай чуките. Не чакам много долу, няма мама и тати. Сам ще стана. Той ще изяде килата за добро. Дай сега, че братле. Добре, чакай, обръщам камерата. Гали. Там ли си в Twitter ли? В Twitch сме, там има още 4 човека, ама там са по-малко. Ама не се чуваш много хубаво, това е лошо. Мъж ми, брат, конкурирам с никой, брат. И мъж си хай, ето рапират. Така, Рапират. чакай да видим на кой бит, бе, да го се не види. 5 лева. За Михаела Божидарова, чакай, тя иска да я споменеме. Възстановете венците си само за една седмица. Новата пародонтакс Актив Гъм Репеш. Чакай, че докато ми заредише по удея. Къде се изгуби лудия? Его е. Йорданов, не е лош. Михаела Божидарова, Ивка бейби, давай пак безимения, тука ти се сейвни. Мятам и премятам тук словата, стрелям с автомата, знаеш го, депутата, аз е клата, тя е майсаката, но Михаела е жената. Поздравявам, дигам си ръката, сега пристрастявам я. Безимка тъги кърти, май наред не ми се търви. Йонко, ние сме си първи, да, и това е Жокера. Господ трябва да ти помага. СМС-а пращам, защото вдигам моята тояга. 5 човека имам в Twitch, парка шоу, в дискотеката с Ана Пол. Слушам само рок-н-рол, ама само чувствам се добре. Съблезат, тигър дърви кърви. Да бе, аз съм първи, знаеш ли го, има хора мъртви. Тука са овцете на Балкана, в България Густо Маняна, Ахмет и Деляна. Какво ще правиме, като смениме султана? Ама пишете, нема да си коментира тука нищо. Аз съм Йонко, той не е моя дришло, той ми е авер, мой човек Михаела Божидарова. Аз я благославям, защото това ми е сценария. С кръст. И ни кежи прави с кръст. Аз не искам тука да сея много мъст, омразата заври си я там, дето няма, дето дупка не огрява. Аз съм лалето, патето в рапа, Георги мадафака, идвам с лопата. Щото княза къде е, питаме, крие се в недрата. Ха-ха-ха-ха, чувам го как ми се обажда и израстват ми рогата. Са ще ги накажа, клатя го, клякайте, лапайте.
какво ще правим, защото аз латилника, пепелника, не е това лепило Златин, аз съм Мило, трудно ми е, няма труден персонаж, Дончо полицая, вика Васи Даш и Милен 7-6, отиваме на Марс. Не е Майкелеш, не е от Star Wars, карам ги да викат, княза се крие в узята, пипам клитора, аз не искам тук да пея за нещата, защото като ми се обърне устата, брат, ти избяга, какво ще правя? Йорданов напада, нищо не разбирам и играта продължава, схемата контролира хорските глави, аз те запомних сега, ти направо ги разби и Златин, той се казва Божидар, край. Катар. Чакай, че тръгна. Добре. Гали! Така. Ми тази вечер ги гърмиме, братле. Това ще го качим после в YouTube, ще ти пратим линк. Ама лош... Като цяло ми яко, брат, има ли с кой те да са рапираме, да се изслушаме, брат. Забавно е. Излизам от вратата, надула ми се пак главата. Турски проблеми, не се замесвам, влизаме така, сега тук пак, тук ги гърми малкия гириджи. Много пачи кърчи, влизам много ляс, много пят, няма Джимов, Димов. Има масна, има и тясна ця. Скачаме, от дистанци истории, откъде до където съм тръгнал, от точка А до точка Б, не палиме ме ума се, защото сме добре, влизаме тук бе всичко добре, не влизаме защо ще бутаме, ето ми го трака, арече, как се, Some people believe that we're here. Shut up. Във всека махала е най-известен, във всеки квартал е местен. Чуя се да се направи една песен на маняк, Батъл правиме. не станка, бе. Още от малък войник, малък войник. Това е. Чакай. Още от малък навън, влизаме сега, много мастилно грам, ама съм задраснал мък, влизаме така, сега тук ги тя, може пак отдолу да ги хапвам. Ти се обидиш с подрите, не знаеш кой е рап, не знаеш кой е рап. Реален бе рап, насякъде пея, ти песне в насърба, пак ще ги взема. Почваме така да гърмя, малкият тук си кърти. И когато пушиш на волю кристалите, се надявай да правим тук бе але, гале, ти за глани, за мен си. Чакай, брат, да се тичам. Много ясно, влизам пакишко, влизам и така, слушай тук смешко. Ми паметта го каза, динозавъри съм, на улицата са златни метали, вие сте педали, влизаме от място, като да запаля. Ето ей така, за какъв стил разбирам, това си е моят стил, влизаме па толкова баби, вие сте брат, това е генста рап, това е генста рап, абе не за ученички, това е за хора, които изкарват парички, ей да разбирате много всички, за да ви останете без ръчички. Кефят ми се стабилни чички, кефят ми се даже майки с колички. Супаняк! Още от малък търтите, казаха ги тук, ще ги кърти. Тук съм каза, много рядко набираме. Кой да сме кефим на трапа, влизаме така и това материал, да съм си пиш ми чорапа. Мали съм най-големия да се правя, просто нямаш представа. Викаш, че съм филмар, ама в моя филм няма да държиш. Тук ми сари клапите и тук ги речи, преди приема по 4 листовката. Влизаме така,
кици, правихме главата ми кици, правихме главата си и кици, чакара, кюси. Пак отдълни, седи гритата в запа, ла-ла-ла-ла, запа мъки, тери до пака за гряз, отдолу ще вица с тита гета, и марате твоя джоб, на улицата нещата, влизаме така, да съм махалата. О, направи, почна, давай. Когато рапираме песната първа, винаги много са стрими хъпливи, винаги всяко е писи, но ме е чудесно, брат. Дори аз се чудя как стана, това ми е най-голямата зараза, брат. Къде исках стана хлапа, кръчи се на стената праса, влизаме така, влизаме масна, както става тя пляша, аре за всички шампиони, новата звезда изява, твоята тука ми пада, бил му е, ела си мен, рапи да полетим, не съм най-големия като лъчи, търкаш ли лампата, пълни желания 3, зръските да ми върви и да съм жив и здрав, нищо друго аз не искам, къби оляга съм бате, поема близка, и от топки е от това, влизаме просто ей така, това че като бях припиши, вижди се пенсионираха, и се събирам на всякакви, останал съм се сам, най-добре, виждиш как не ги има просто хипира. Ляпа пара, нико слабико, за тебе шапи, ето слабико, там зелените гущини, много тук хъпливи. Как ще продължа напред като герхителите, много добре, сега се завърда, да ги те наши обвалеви, някакви омани, тук за мен големи истории съм чувал, мали, пръскаме ги, мале, само лето бело, на слънчака, мъчака, какът да запаля, чайни, everybody. Заревите септември. Седи съм даже и на бати тони, влизам и така, нямам и жетони, пръчи бони, да изчипним текила. Браво за мен е мала, влизам и така, бай мълген, да си като мен, няма втори брат, нищо че се смея, просто със свирища за нея. Чета побъркам, брат, в твоя свят, и вие сте невероятни, като действителна гълбо, аз съм тук така, много, слагам печука на буя, кажа. Браво. Дай че, братле. Добре. Чакай, завъртим камерата и да пуснем лампата. Беше много, кой знае колко, ама... сега то не може видики както да такова. Чакай така. Мундарин. 10 човека ни гледат Twitch. 10 ни гледат Twitch. Добре, тук са 4 касми, тук е 52. Така. Не знам дали съм сега. възмолил. Ей, като мандарин. Ето го и Калин. Господин Каталин, раздаваме карти сега, бе, брат ми ще се обади и онзи и този, какви са тия щастливите рози, разбираш ли ме? Тук всеки ден некой се тревожи, идва третата световна, баба Ванга го каза, преди да почне тоя инструментал. И да знаеш, аз не съм щастлив педал, не се майтапя, джъстакал, ще се обатя на Златин, той е господин, не бе, това е Божидар, защото двамата налагаме тука направо златния стандарт. Минава мале леле, защото ще подскача, аз съм щастлив и от себе, да бе, знаеш го, израства другата княза на база, защото това е тройно шесторен змей, а ти си некъв гей и сега посмей да ми подаваш ръка, разбираш ли, слагам капута, а щастливата жена лапа го отдолу под масата на тигана, не бе, обръщам пипкото, това е тука края. Започвам, Господ да ти помага, не е нарочно, направо римата вкарва стояга. О май гад, what the fuck up, затваряй си устата, свършва ми сега на главата по косата, ще я омажа, хата маняна, хатха йога, не практикува бакрама. Идва този, който е първи, разбираш ли ме, брато, направо всички ще изкърти.
чудовище, извънземен, Коперник, древен, окултен, позлатен, отпреде окулто число, обръщам пентаграма и пада на земята зло. Да, just a fine, 10-13 продължавам, о май гад, колко гифта ми дава, всеки е психопат, не искам тук да те заливам с моята магия, брат. Амрепса, бързата уфейка, играе на Тетрис и не иска да е кухалейка. Да знаеш добре, сега сме щастливи, но третата световна дойде. Американци, руснаци, има война в Украйна, отивам до Пловдив, бе майна, направо настръхнах, обръщам, искам да превъртам. Ето че сега идвам в тебе да се търкам, о мила, о майноле, майко, майка България, родината потъва, кораба жалко, днес кафе 3 в 1, и тук хазарта, абе не ми говори бе бро. Щастливи игриви, викам моли, а тя е момиче, пръскам пиперки, а ти си от Сливен. Пичове, трафиканте, направете някоя песен, бате. Супер, Тодор Живко, не бе хардкор, аз се казвам Ивко, не съм ти тришлю, не правим диско, не съм като Криско, броколи, мишко. Да, Киро Барона, его направо кове закона, той е наложил всички закони по улицата, и черно сърце, и чубрицата, пръска материали, качваме се по горите, идваше Игор, много сме щастливи, са ще ги пипнем, ваника, мечето, мечебе, о, дебили, чух тук, или си супер добре, ризата, джиза, трябва да го набива, имаме пикриза, но не от тая слива, бил съм психиатрия, много е щастлива, обаче като взема от амфетамина и джуките и напъват, напито в устата, не, това не е тремболон, не ми говори момче, имам повишени нива на тестостерона, не взимам тук стероидите, закон, какво е това, дали пишеш .com, не влизам в Google, аз ти го казах, осъден, жъди, мъди, че съм се отдолу по тебе, брате, трябва така да го направя толкова специфично и перфектно за Киро Барона, разбираш добре, чувстваме се като от това момче, Златин дойде, направо ви разцепи на две и свършвам, защото нема как да се мре. Припадък, далавера, аз го мога, пея бонасера, пропан, бутан, направо залагам бомба, газова до бутилка дръмва в катакомба, Mortal Kombat, черна догма, първи, няма тук да има кобра, сега разбивам кода на илюминати и обръщам пирамидата без дрога. Добре, Облечете се, за да впечатлите. Вашият... Браво! Пере го тока. Много добре. Много добре. Брат, имам 15% на шея. Ама да, трябва да изгасиме, той и аз ми пада батерията. Какво направи, че? Мале. Кой ще правим? Пък интересно е. Измори ли са? Изморих се. Ще катим? Не, ми не катим. Ние просто си вървим. Но пушим, брат. Оставай ма да речем. Давай, пускай. Бита. Айде, пускай ме. Здрасти. Зайченце тотяло, влиза като цяло. Ей, тук сме игите, цяло шушо ми ги слушайте. Но мазурат.
тук е въртите. Пак ще падим, ще гърнем и ще качим. Който е смея, знаеш, няма как да спим. Не обичам да се лягам, обичам да се забавлявам. Чай да спиря от чулапа, Влизам в купа, слагам тъмни очила. Почвам да ги храня сега, не завариш ме. Яшка била, като Хари Потър. Винаги така, наредени ми и те с мен. Не разбирам на плейбек. Shit, аз съм силно с случай. Чат, ще ги шлапна. Шлап, пакетите прибрани. Ля, тук всички наркомани. А милион, очи ми устата не цял, вече катион. Мафия, пръска и някакво стане. Това е на батъл. Като самурай, кой руден край, няма какво да ги да знае, кой да съм за 20 човека, ще се обрая, трап, терена ни голям, влизам тук като цяло, искам и така сега, тук има бяло, моите е свет, защото е кем, Уитни, ето ли аз, влизаме град, пали ми града, басако е на махла, ще се чуе то глас, ляп, шляп, искам твоите пращи, не на какво карам, твоята ти твоите наши, beat up the way, bitch, моли къде учили са с мен, някакво да се случи, си пачи бе, влизаме, не ти да стиче, големите не ме закачат, ще го знаят, кой е играча, ле, малко тук е много яко пари, влизаме така, влизаме яко пако, дете при моите изляза, влизаме отрязка, къщи са ти шматка, и двамата го знаем, че си палячо брат, за пари остани да ревиме, не се сърди, че ти можеш така, като мене просто въвеш ракета, от думата посветнал, от казината, не съм хазартен, ама се влизам, черното червено влизаме като цел, черното червено, много яко брат, не съм Кемал Фатиле, ама влизаме така, сега някакво стане, щити пункти, go, ще ги шибам, ще ги правиш, не съм къдилиш. Мале, селото, мале. Колко струва тази бенусин? Вие ще стана страхотно, брат, ама не трябваше да се развивам. Свършва ти батерията. Да, бе. Аз ли съм, бе? Бас шампион, бе. Да пускам ли? Брат, аз ето ме пали, само ще се паля. Да пускам ли набързо или не? Пускай, имам 13%, не е проблем. Айде. Така, чакай си поставим микрофона тук. Real Slim Shady, please stand up. Натъкнах се тук на първия, който дойде при мене. Направете батъл, защото е Киро Барона. Моя приятел е така, като футболедица, като лошото момче, дето тук бързо влиза. Сега не искам да свивам очевъната тревица, клата си главата и жужубица, защото Real Slim Shady. Дигаме ръцете, ето вас е ананаса. Продължавам сега, а курвата е саката, защото Венчо Пас обиква като без колего на оборотите. Аз не съм част от чибаното ОПГ. Добре бе, момче, защо ли така трябва да ти го направя толкова специфично, разбираш и агресивно? Не съм ти Еминем, идвам от този Емине. Трябва да ти бъде добре, разбираш ли, тук нямаме D6 без 5, заедно го правиме. Сега ще ги убиеме, трябва да си траете. Пропана, бопана, хана, бутана, ето го сега го набутах и тя искаше да ми го лапа. Георги, Спасо, абе доста са ми жалки, няма какво да ти викам, че сега се седусал яко, абе Киро Барона. Ето го сега, ето
го сега. Real Slim Shady, please stand up. Еминем е за първи път дошъл тука на българска територия на Балкана. За Тим Бони, ние сме двама, има Сони, чакай малко и Божидар идва да ви отрови, да ви разцепи с римата, защото сме щастливи. Не съм ти хитър спагети, сосове, полунезе, ето го мечето, доста се ежи, искам тука да дойда на есен, не си ми смешен. Да бе, господа и дами, каним депутати, младен, ние сме голями, защото с един голям среден пръст, много дълъг или искаш мъст. Ама брате, ще ти кажа Аверим, Маруля, Марая Кери, Марвел филм, ама искаш ли да ти го направя? Е така сега направо, зъбъшете заболи, вади го с куката, викам ти го сега, искаш ли да направиш от луката, защото си го търсил сам, идва фуражка, ето го Робин, той е голям Робин Худ, Робин, абе казвам ти го, той е Стивън Хокинг, защото пускаше лайфове, чичковите червено-тиквеничета, не искам да подне противоконституциално плувам, имам висок тестостерон, сядаш върху моя кос, организирам го в твоя дом, защото аз съм супер, викат ми Ален Далон, Коста, призрака в мрака, Киро Барона те напада с бата в ръката, а каква ти е съдбата, ще го питаш и ще кляка, ето я курвата яка, нали знаеш, че ние сме заедно с памет за небе, с Димов, казвам ти мазна, аз съм Шери Ал Пачино, влизам сега, паля чигара, тука ме боли джигера отстрани, а курвите и съседите искат ми трупа, само кака Лора Крофт и безброй звезди безимения, тука е сега не се ре, не виждам между двете букси, разбираш ли ме, трябва да си тръгвам, а ти си леко куко, той не може като тебе, я не ми говори без Стиляне Филипов, нещо много си поверва, няма да пипам лепило, ето сега надървам моята гега, защото момчето е щастливо, луната, не е бледа като газа на жената, защото той ме гледа и ти правя римова салата и християн направо напада, вдигам ръката, вдигам ги две, Real Slim Shady тука дойде, нали знаеш, че ние сме с това момче, Киро, абе яко, безброй мухили танцуват като в ято, да знаеш лайното, ама те не го целуват, аз ти правим шаши паника, шита на мода, Империал, Николаев, трябва да си траем, ти си доста забавен, добре, ритъмът е краен, двамата сме с Бони, небе, Божидар, той се казваше така, защото вдигам ръка на гей-парада, не се маскирам, разбираш, конфискуваме нещата, не псувам лайното, аз съм момчето доброто, бръмбарите идва черноок, черномустак, черен мускат, ето го, сипаш ми виното пак, и Антон, и Топак, и Дивак, ето че го правиме по капака са нещата, идва ухото в рапа, и Стояно Тахтопо дойде, и аз се чувствам добре, доста ми е топло, от Перник до Варна и Враца до София и до Монтана, няма какво да правя, сега ще имева шибаната мама, защото имам покана, разбираш ли ме, слушам и кебана, аз съм Real Slim Shady и съм първи, не ми се дърви, защото казвам ти, изравнявам те с всички мъртви, разбираш ли добре, аз съм Real Slim Shady, като Кадиме, ние сме щастливи, сега го правиме на шега, а те се унижават в колата, безимения направо ги бара по допето, имам покана от Ана, за това казвам ти, това не е Хана Монтана с бяла премяна, защото сега аз съм султана, да, само Кадим, само господин Кадиев, господин, а не, това не ти е депутат, Гошо идваше при нас, аз съм се качил при Катето Евро, нейния син, сега го гледам по телевизията, а ти си мистър, а 7 бели коня, не ми говори, айде брат, трябва да направим хармония, остави момчето да пее, да рапира, я ти не ми говори, ние сме седнали тук двамата да пееме, а ти не ми сега седи на главата да ми натискаш долу в кълта, защото ще ти се прииска да се обадиш на твоя баща, разбери, аз съм Real Slim Shady и след мене повтори и на 3 дигаме ръце, сега главата ще ви заболи, разбираш ли ме ти, ахумба, шкоко чумба, направо ти казвам, слушам чунга-чанга, ей Гошо прапа, на мен ми става лошо, свърши тука песента, край. Свърши, брате, край. Свърши ми и на мене батерията. Той малко да поласам сега да темне. Айде. Чакай да те видят. Къде бях ми знаеш как си колко не съм те виждал? Аз ли? Какво се едно сега се събуждаме? Да, маняк. Има точно 1 час фристайл сме преди. Нали? Представи се, брат. Ако имам батерия, аз съм отколкото се превера, те съм се фащал до 3,5-4, брат съм. Абе, я пускайте заряда на ви. Благодаря, че последва Златин. Кой викаш? Некой те последва, казвах му, викам Евалата. Давай, сега ще ти последва. Това не е моят профил, това на баба ми профил. Нищо де? Представи си, ама пак гърде. Ето това е идеята. Къде е урагана? Нещо го нема. Я знам какво става, какво не става. Гоши от почивка и безимения са за Карбуково Сити и в главите Куко. Той се известен рапър, брат. Тук като цяло няма такива като нас.
Почини си. Не, те не обичат да се излагат, имат заучени репертуари, тия, които са продуктовите изпълнители, те не излизат неподготвени, разбираш ли? Това само го правиме някакви хора на пръстите на ръката се броят, тия, които правят някакво такова, нали? Защото фристайла е до някъде излагация, защото ти не можеш да си перфектен. Чакай. Възкам това гледам, вижте да аз съм. Хубаво, братле, ще оставам. Добре, айде затваряме. Айде, приятен ден. Добре. Лека вечер, брат. Айде, лека вечер. Чао. Добре, айде. Ай, брат, мале. Така. Ох. Много ми се наду главата. Направихме работа, наду ми се главата. Сега малко забирам и кокошка. Я да видим колко са телефоните. 8,13. Този е на 61%, този е на 71%. Я да видя. Чакай, че се изпотих. От Джиги Дедан. Аз съм на работа. Така. Добре. Я да видя какво става, колко човека са ме последвали. 9 е добре. 9 от неговия лайф, той без това има по-слаб лайф. Добре. Това е, приятели, аз трябва да хода да пускам лампи, да огледам обекта. Благодаря ви много за вниманието, много бехте културни, много бехте интелигентни и като има муза ще пускам пак, въпреки че то в Twitch няма много смисъл, ама пак и за няколко човека ще го пускам като има филм. Бъдете благословени, чао за сега и приятна вечер.